аз съм Dead Side и това е първият епизод на Нека играем Five Nights at Freddy. Добре, супер. Continue new game. New game. Добре. Преди около 10-20 минути съм инсталирал тази игра, така че не знам какво се прави в нея. Дори не знам защо има Continue. Това е странното. Добре, нека изчакаме докато се зареди играта. Долу има някакъв часовник. 29% мощност. Батерия. Добре. 12 часа първи ден. Супер. Камера. Какво е това? Камера. Добре. Има 3 чудовища. Правили са купон и не са ме викнали. Тъпо. Тук са ми маските. Sorry out of order. Имаме това. И лампа. И тук лампата примигва. Тук има плакат на него. В смисъл на това. На мечката. Камера 4B, камера 4A, камера 6, камера 7, камера A1A. Ето ги. Добре. 90% тъфа. 90% батерия. Този вентилатор няма ли как да го изключа? Ще стане студено. Ще замръзна. Има... Да фък. Добре, какво е това? Следа. И тук има също. Къде го газ? Да, бе. Ага, окей. Тук затваряме вратите. Окей. Добре. Още сте трима. Тук си правят купончето. Така. Добре. Мисля, че тук трябва да оцелеем, без да ни убият ли, не знам. 71% батерия. Окей. Така. Светлина. Светлина да светкаме. Да избягат. Така. И... Още се трябва. Има пица. Иска малко пица. Женска туалетна в пица. Супер. Камера disabled. Disabled. Audio only. Аха. Камерата е изключена. Звука... Само звук има в тази камера. Окей. Show stage. Dining area. Не dining area, ами парти. Sorry. Да. Има букуци. Няма ли кой да ги изчисти? Защо пада толкова бързо батерията? Не мога да разбера. 2 часа. 69% usage. Аха, я. Ето защо пада толкова бързо батерия. Какво става? Лоу. Нещо имах на екрана. Разбрах защо пада толкова бързо батерията. Като включиш камерата, той има две чертички зелени. Като включиш камерата, се хават по-бързо по-бързо батерията се хаби. Окей. Да, и на вратите също така. Да. И ако пуснеш следна. Добре. Мисля, че разбрах смисъл на играта. Трябва да оцелеем. Без да дойде някакво чудовище до мене. Добре, няма никой. Страхотно. 60%. Значи камерите трябва да ги разглеждаме по-бързо. Уоу! Окей, ще ги разглеждам по-бързо, да не пада бързо батерията. Нека да пуснем пак светлината. Така. 57% батерия. Тук беше той. Сега отива си сменя маската. Добре, не беше ли по-близко? Тук. Добре, няма нищо. Така.
Никой няма да дойде. 3 часа. Става напечено, драги зрители. Един човек остана. Ага. Мечката. Ти пък... Какво стана? Какво стана, бе? Защо изчезна той, бе? Къде той е? Ето го! На камера 7. Добре. Не трябва да иде до мене. Максо тук. Кажи. Добре, а този къде изчезна? Само един остана. Ето го. Това е зайка. 45% батерия. Добре, страхотно. Сега се справяме добре. Така. Добре, бе, мърдай от тук, бе. Гледай го. Отива в женското туалет. Така. Изчезна. Ето го. Камера 4А. 4 часа, драги зрители. Става напечено вече. И той е тук изчезна. Супер. Махиц не ми трябват. Добре, и ти трябва да се махнеш тук, не ми трябваше. Добре. Добре, за каквото дойде тук, бе? Ти си стой там. Нека да стоя един там. Добре. 32%. О, той се махна тук. Къде изчезна? Къде си, бе? Ехо. О, добре, дойде пак тук. Страхотно. Сега искам да влезнеш. Какво стана? Искам да е тази патица да дойде тук. Ще бъде добре. Много далече от мене. Добре, и ти можеш да се махнеш. Какво? It's time. Какъв тайм, бе? Какво? О! Идва към мене. Няма нищо, ще му затворя вратите. Ма трябва да пестим батерия. Защото ще загубим 5 часа. О! Гати краката има той. Камера 2А няма никой. Добре. 4Б няма никой. 1А също. Опа. What the fuck? Как му изплаши той? Добре, нека да отворя. What the fuck? Ти няма ли да се тръгнеш, бе, пич? Добре, защо не ми го показва на камерата? Това е много тъпо. Така, стой си тук. Добре, няма никой. %9 батерия. Не знам как ще издържим. И до колко часа се играе това чудо. Така че... Какво стана? 6 часа. Победихме ли, бе? Победихме. Супер. 12 часа втори ден. Мисля това да е края на първия епизод на Нека играем Five Nights at Freddy. Ако ви е харесало видеото, коментирайте, абонирайте се за мен и харесвайте. И чао!